Öfa. Говорил съм с уния от Варна. Пристанищната, Добруджа, Дунав си остават за тях. Ходната крайна от ДПС действа на юг. Обществени поръчки, магистрали и дърводолив. Некои завоки се харесаш, може, твое. Борисов, чакай малко. Такова сте гледаш ти, бе? Не, че аз съм инструмент във властта, който разпределя порциите в държавата. Моя прокуратурата, моя съда, моя са в фондовете. Ти ще гледаш ти и ще разказваш по-скини от джикъпа, която също е моя, между другото. Ама аз вода американските посланци да им показвам какви магистрали съм направил, нали? Не ми говори за американците, да им поговоря аз за тебе. Плановете на политиците разчитат на твоето бездействие. Развали им схемата. Гласувай.